Представете си, че берете сочни, озрели домати от вашата градина, докато съседите ви все още чакат техните растения дори да цъфнат. Звучи като мечта, нали? Ами ако ви кажа, че това е напълно възможно и не изисква скъпи торове или сложна апаратура, днес ще ви разкрия една японска тайна – метод за сеитба на домати, който не само ще ви даде реколта с цял месец по-рано, но и ще ви накара да забравите завинаги за проблема с тънкия, слаб и издължен разсад. Останете с мен до края, защото всяка стъпка е важна, а последният съвет ще промени изцяло начина, по който гледате на градинарството. Готови ли сте да изпреварите сезона? Преди да се потопим в практическата част, е важно да разберем философията, която стои зад този метод. Японското градинарство не е просто техника, то е изкуство. В неговата основа е залегнал принципът за максимална ефективност и хармония с природата, дори и в ограничени пространства. Вместо да насилват растенията с агресивни химикали, японските майстори-градинари се стремят да отключат пълния им генетичен потенциал. Те вярват, че всяко семе носи в себе си заложби за изобилие, а нашата задача е просто да създадем идеалните условия, за да се проявят те. Методът, който ще ви покажа, не е просто сбор от инструкции. Той е подход, който се фокусира върху създаването на изключително силна и здрава коренова система още от първия ден, защото японците знаят, че тайната на силната корона се крие в здравите корени. Този фокус върху основата е това, което прави разликата между едно крехко растение и един истински шампион, готов да даде плод по-рано и по-обилно от всички останали. Всичко започва с правилния избор на сорт. Не всички домати са създадени равни и за този метод е ключово да изберете сортове, които са индетерминантни. Това са така наречените високи или увивни сортове, които растат непрекъснато през целия сезон. Защо това е важно? Защото тяхната генетика им позволява да образуват допълнителни корени по цялата дължина на стъблото, ако то бъде поставено в контакт с почвата. Това е в основата на техниката, която ще приложим по-късно. Детерминантните или храстовидни сортове имат ограничен растеж и тази способност при тях е по-слабо изразена. Потърсете изпитани сортове като биволско сърце, розов гигант или дори някои по-устойчиви чери домати. Уверете се, че семената са пресни от последната реколта, тъй като това гарантира висок процент на кълняемост и силен начален старт. Не подценявайте тази първа стъпка. Изборът на правилния атлет е половината от пътя към златния медал. Отделете време да проучите и да изберете сорт, който е подходящ за вашия климат и вашите вкусови предпочитания. Това ще ви се отплати многократно по-късно. След като сме избрали нашите шампиони, е време да ги събудим от техния сън. Но няма просто да ги накиснем във вода. Ще използваме древна японска техника за стимулиране. Вместо обикновена вода, ще подготвим специален разтвор. Вземете една супена лъжица, качествен, неподсладен зелен чай и го запарете в 200 мл гореща, но невряла вода. Оставете го да се охлади напълно до стайна температура. Зеленият чай съдържа естествени стимуланти на растежа и антиоксиданти, които нежно ще събудят зародиша в семето и ще го предпазят от патогени. Потопете семената в този охладен чай за точно 8 часа, не повече и не по-малко. След това ги извадете и ги поставете върху влажна марля или кухненска хартия. Покрийте ги с още един влажен слой и ги сложете в затварящ се плик или кутия. Оставете ги на топло, но не горещо място, далеч от пряка слънчева светлина. Целта не е да покълнат напълно, а само леко да се начоплят. Това е процес на активиране, който дава сигнал на семето, че е време да се подготви за растеж. Този ритуал гарантира почти 100% кълняемост и много по-бърз и равномерен старт за всички семена. Сега е време да поговорим за основата на всяко здраво растение – почвата. Забравете за готовите почвени смеси от магазина. Ние ще създадем свой собствен субстрат, който е лек, въздушен и пълен с живот. Това е рецепта,
предавана от поколения японски градинари. Основата на нашата смес ще бъде качествен компост или добре огнил оборски тор. Това е нашият източник на органична материя и хранителни вещества. Ще ни трябват 3 части от него. Към компоста ще добавим 2 части кокосови влакна. Кокосовите влакна са фантастични, защото задържат влагата като гъба, но същевременно осигуряват отлична аерация, предпазвайки корените от загниване. Те правят сместа лека и пухкава, позволявайки на нежните коренчета да се развиват без съпротива. Третият компонент е една част перлит или вермикулит. Тези вулканични минерали имат структура, която подобрява дренажа и предотвратява сбиването на почвата. Те действат като милиони малки резервоари за въздух и вода. Смесете тези 3 основни съставки много добре в голям съд, докато получите хомогенна, ронлива структура. Тази основа сама по себе си е по-добра от повечето копешки смеси, но ние още не сме приключили. Истинската магия се крие в тайните добавки. След като имаме основата на почвената смес, е време да добавим японските тайни съставки, които ще я превърнат в истински еликсир за растеж. Първата тайна съставка е дървесната пепел. Нужна ни е съвсем малко, около една супена лъжица на всеки 5 литра от сместа. Дървесната пепел е богат източник на калий, който е от съществено значение за развитието на цветовете и плодовете по-късно. Тя също така леко повишава pH на почвата, което доматите обичат. Уверете се, че пепелта е от чисто, необработено дърво, а не от въглища или боядисани материали. Втората съставка е нещо, наречено биочар или дървени въглища на прах. Можете да си го намерите в специализирани магазини или да натрошите активен въглен от аптеката. Добавете 2 супени лъжици на 5 литра смес. Биочарът е невероятно порест материал. Той действа като хотел за полезните микроорганизми в почвата и задържа хранителните вещества, като ги освобождава бавно към корените. Той също така подобрява структурата на почвата за години напред. Последната, но може би най-важна съставка е микориза на прах. Това са полезни гъбички, които влизат в симбиоза с корените на растението, като драстично увеличават способността му да усвоява вода и хранителни вещества. Поръсете съвсем малко от този прах в сместа. Тези 3 добавки ще превърнат вашата почва в жива екосистема, която активно подхранва и защитава вашия разсад. Изборът на съд за сеитба е следващата критична стъпка. Повечето хора използват малки саксийки или табли за разсад, но за японския метод ще подходим по-различно. Нуждаем се от по-дълбок и по-дълъг съд. Идеалният вариант е правоъгълна пластмасова кутия или сандъче с дълбочина поне 15 см и дължина около 30-40 см. Можете да използвате дори разрязана пластмасова бутилка от 10 литра. Защо е важна дълбочината? Защото ние няма да запълним съда с почва догоре. В началото ще сложим само тънък слой. Това ще ни позволи постепенно да добавяме пръст, докато растението расте, стимулирайки образуването на корени по цялата дължина на стъблото под земята. Това е ключов елемент от метода, който наричаме загърляне в саксия. Уверете се, че на дъното на съда има достатъчно дренажни отвори. Ако няма, пробийте няколко с нагорещен пирон или бурмашина. Застоялата вода е най-големият враг на младия разсад и може да доведе до загниване на корените за часове. Подгответе съда, като го измиете добре с вода и сапун, за да премахнете всякакви потенциални патогени. Чистотата е от съществено значение в този ранен и уязвим етап от живота на растението. Подготовката на сцената е също толкова важна, колкото и самото представление. Сега преминаваме към самия процес на сеитба, който също има своите особености. Вземете подготвения дълбок съд и поставете на дъното му тънък слой от нашата суперпочва. Говорим за не повече от 3 до 4 см. Не се изкушавайте да сложите повече. Леко притъпчете почвата с длан, за да няма въздушни джобове, но не я сбивайте прекалено. След това
Навлажнете този слой много добре с пулверизатор. Водата трябва да е със стайна температура, престояла поне 24 часа, за да се изпари хлорът. Пръскайте обилно, докато почвата стане равномерно влажна, но не подгизнала. Трябва да е като влажна гъба, от която не капе вода, когато я стиснете. Тази първоначална влага е изключително важна, защото ще осигури на семената всичко необходимо за първите няколко дни, без да се налага да поливате отгоре и да рискувате да ги разместите или да предизвикате гъбични заболявания. Това създава стабилна и сигурна основа, върху която нашите семена ще започнат своето пътешествие. Прецизността в този етап ще ви спести много главоболия по-късно. Отделете време, за да го направите правилно. Това е полагането на основите на бъдещия ви успех и изобилна реколта. Време е да поставим нашите активирани семена в новия им дом. Вземете набъбналите, леко начоплени семенца и ги разположете внимателно върху влажния почвен слой. Тук идва следващата разлика с традиционния метод. Вместо да ги сеем нагъсто, ще им дадем пространство. Разстоянието между всяко семе трябва да бъде поне 3 до 4 см. Това може да ви се стори като загуба на място, но повярвайте ми, това е инвестиция в бъдещето. Това пространство елиминира конкуренцията между младите растения за светлина и хранителни вещества още от самото начало. То също така осигурява по-добра циркулация на въздуха, което драстично намалява риска от болестта сечене, която погубва много млади разсади. Когато семената са разположени, не ги натискайте в почвата. Просто ги оставете да лежат на повърхността. Можете да използвате пинцета за по-голяма прецизност. Помислете за това като за подреждане на бебета в ясла, всяко си има свое собствено легълце и пространство за растеж. Тази липса на ранен стрес и конкуренция позволява на всяко растение да се развива спокойно и да изгради силна основа, без да се налага да се бори за оцеляване. Това е малка промяна, която води до огромна разлика в крайния резултат. След като семената са на мястото си, идва ред на първото покриване. И тук има тънкост. Вместо да ги заринем с тежка пръст, ние ще използваме най-леката част от нашата почвена смес. Пресейте малко количество от подготвения субстрат през сито, за да отделите най-фините частици. С тази лека, почти прахообразна пръст, поръсете семената. Слоят трябва да е много тънък, не повече от половин сантиметър. Целта е просто да покрие семената, за да са на тъмно, но без да им създава никаква пречка, когато започнат да поникват. Един твърде дебел и плътен слой може да изтощи малкото кълнче, преди то дори да е достигнало светлината. След като сте поръсили семената, не притискайте този горен слой. Оставете го пухкав и въздушен. Накрая отново вземете пулверизатора и напръскайте леко повърхността, за да може горният слой да прилепне към семената и да осигури добър контакт. Това е всичко. Не е нужно повече поливане. Семената вече са в своята перфектна стартова камера, с влага отдолу, достатъчно въздух и леко, защитно покритие. Този нежен подход гарантира, че цялата енергия на семето ще отиде в растеж, а не в борба с тежката почва. Сега трябва да създадем перфектния микроклимат за покълване. За целта ще си направим мини-оранжерия. Вземете прозрачен пластмасов капак, стреч фолио или просто поставете целия съд в голям прозрачен найлонов плик. Целта е да запечатаме съда, за да поддържаме 100% влажност на въздуха вътре. Това елиминира нуждата от поливане по време на покълването и предпазва повърхността на почвата от изсъхване. Кондензът, който ще се образува по капака, ще капе обратно в почвата, създавайки естествен цикъл на влага. Важно е обаче да осигурим и малко вентилация. Ако използвате фолио или плик, пробийте няколко малки дупчици с игла. Това ще предотврати развитието на плесени и мухъл. Поставете тази импровизирана оранжерия на топло място. Идеалната температура за покълване на доматите е между 24 и 26 градуса по Целзий. Това може да е върху хладилника, близо до радиатор, но не върху него.
или на специална отоплителна подложка за разсад. В този етап светлината не е важна. Всъщност, пълната тъмнина дори може да стимулира по-бързото покълване. Сега остава само да чакаме и да наблюдаваме. При тези условия, първите кълнове трябва да се появят само след 3 до 5 дни, което е значително по-бързо от обикновено. След като сме създали нашата мини-оранжерия, трябва да обърнем специално внимание на два фактора – светлина и температура. Въпреки че казахме, че светлината не е важна за самото покълване, тя става абсолютно критична в момента, в който видите първото зелено стръкче да пробива почвата. В този момент трябва незабавно да преместите съда на възможно най-светлото място, с което разполагате. Южният прозорец е идеален. Ако нямате такъв, е силно препоръчително да използвате допълнително изкуствено осветление. Фитолампите са най-добрият вариант, но дори обикновена луминесцентна лампа, поставена на 10-15 см над растенията, ще свърши работа. Доматите се нуждаят от поне 12 до 14 часа ярка светлина на ден. Липсата на светлина е основната причина за издължаването на разсада. Растението се протяга в търсене на светлина, което води до тънко и слабо стъбло. Що се отнася до температурата, след като семената покълнат, е добре леко да я понижите. Идеалната температура за растеж на младия разсад е около 20 градуса през деня и 16-18 градуса през нощта. Тази лека разлика между дневна и нощна температура имитира естествените условия и прави растенията по-здрави и компактни. Управлението на тези два фактора е ключът към получаването на нисък, набит и силен разсад. По време на целия процес на покълване в нашата затворена мини-оранжерия не би трябвало да се налага да поливате. Влагата, запечатана вътре, е напълно достатъчна, но идва момент, в който ще се наложи първото истинско поливане. Това обикновено се случва няколко дни след като сте премахнали капака и растенията са изложени на по-сух въздух. Тук много градинари правят огромна грешка. Поливат отгоре с лейка. Това е абсолютно забранено. Силната струя вода може да повали нежните стъбълца и да сбие почвата около тях. Освен това, мокренето на листата и стъблата на този ранен етап създава идеални условия за развитие на гъбични заболявания. Правилният начин за поливане на млад разсад е отдолу. Поставете съда с разсада в по-голяма тава, пълна с няколко сантиметра престояла вода с стайна температура. Оставете го така за 15-20 минути. Почвата ще поеме толкова влага, колкото е необходима чрез капилярния ефект. Корените ще бъдат насърчени да растат надолу в търсене на вода, което ги прави по-силни. След като видите, че повърхността на почвата е станала влажна, извадете съда и го оставете да се отцеди добре. Поливайте отново само когато горният слой на почвата започне да изсъхва. Винаги е по-добре да е леко сухо, отколкото прекалено мокро. Моментът на истината настъпва, когато видите първите зелени ушички да се подават от почвата. Това е вълнуващо, но и критично време. Веднага щом видите, че по-голямата част от семената са покълнали, е време за разбулването. Трябва незабавно да премахнете прозрачния капак, фолиото или найлоновия плик. Ако оставите покривалото твърде дълго, високата влажност в комбинация с топлината и светлината може да доведе до бързото развитие на болести. Растенията се нуждаят от свеж въздух и добра циркулация, за да развият здрави стъбла. След като премахнете капака, поставете съда на най-светлото си място, както вече споменахме. Внимателно наблюдавайте растенията през следващите няколко дни. Те ще започнат бързо да се развиват. Първите две листенца, които виждате, се наричат котиледони. Те са част от зародиша на семето и служат за първоначално захранване на растението. Те не са истински листа. Нашата следваща цел е да изчакаме появата на първата двойка истински листа. Те ще имат назъбена форма, характерна за доматите, и ще се появят между двата котиледона. Появата им е сигнал, че растението е преминало успешно първия етап от своето развитие и е готово за следващата важна стъпка от нашия японски метод.
След като първата двойка истински листа се е появила и е добре развита, идва време за една от най-важните стъпки в японския метод – първото добавяне на почва. Спомняте ли си как засяхме семената само в няколко сантиметра почва на дъното на дълбокия съд? Сега ще започнем да се възползваме от това. Вземете от нашата специална почвена смес и много внимателно започнете да добавяте пръст около стъблата на младите растения. Използвайте малка лъжичка или просто пръстите си. Добавете слой от около 2 до 3 см, като се стремите да покриете стъблото почти до котиледоните, първите 2 листенца. Бъдете изключително нежни, за да не нараните крехките растения. Какво постигаме с това? Всяка част от стъблото на домата, която е покрита с пръст, има способността да пусне нови допълнителни корени. С тази проста стъпка ние на практика удвояваме или дори утрояваме размера на кореновата система на растението. Вместо един основен корен, ние го принуждаваме да създаде цяла мрежа от корени по дължината на заровеното стъбло. Това създава невероятно силна и стабилна основа. Растението ще може да усвоява много повече вода и хранителни вещества, което ще доведе до по-бърз и по-мощен растеж. Тази процедура ще я повторим още веднъж или 2 пъти, докато съдът се запълни. Преди да засадим нашите вече укрепнали растения в градината, трябва да ги подготвим за суровия външен свят. Този процес се нарича закаляване и е абсолютно задължителен. Растенията, отгледани на перваза на прозореца, са свикнали с стабилна температура, липса на вятър и филтрирана слънчева светлина. Ако ги изнесете и засадите директно навън, те ще преживеят шок, който може да спре развитието им за седмици или дори да ги убие. Процесът на закаляване трябва да продължи поне 1 седмица, а в идеалния случай 10 дни. Започнете, като изнесете растенията навън на сенчесто и защитено от вятър място само за 1 час през най-топлата част на деня. На следващия ден увеличете времето на 2-3 часа, като може да ги изложите на малко шарена сянка. Постепенно, ден след ден, увеличавайте времето, което прекарват навън и бавно ги излагайте на все повече пряка слънчева светлина, първо сутрешна, а след това и следобедна. През последните 2-3 дни можете да ги оставите навън и през нощта, стига температурите да не падат под 10 градуса. По време на този процес следете внимателно растенията. Ако видите, че листата увяхват, веднага ги приберете на сянка. Този бавен и постепенен процес позволява на растенията да се адаптират, стъблата им да станат по-здрави, а листата по-устойчиви на слънцето и вятъра. И ето ни на финалната права, засаждането в градината или в по-голям контейнер. Тук ще приложим кулминацията на японския метод, която ще даде на нашите растения несравним старт. Техниката се нарича хоризонтално засаждане. Вместо да изкопаете дълбока дупка и да поставите растението вертикално, както правят всички, вие ще изкопаете плитка, но дълга траншея. Дълбочината трябва да е около 10-15 см. Внимателно извадете растението от саксията. Трябва да видите гъста мрежа от бели корени, резултат от нашите предишни усилия. Сега внимателно премахнете долните 2-3 двойки листа от стъблото. Оставете само връхната част с 4-5 листа. Положете растението хоризонтално в траншеята, като леко извиете нагоре върха, така че той да стърчи над повърхността на почвата. Цялото голо стъбло и кореновата топка сега лежат под земята. Заровете траншеята с пръст и леко притъпчете. Полейте обилно. Може да изглежда странно, но това, което току-що направихте, е гениално. Сега цялото заровено стъбло ще се превърне в един огромен хоризонтален корен, който ще пусне хиляди малки коренчета нагоре към по-топлия горен слой на почвата. Това създава масивна хранителна мрежа, която традиционното засаждане никога не може да постигне. Нека се спрем за момент и да анализираме, защо това хоризонтално засаждане е толкова революционно. При стандартното вертикално засаждане, растението разчита основно на първоначалната си коренова система, която расте предимно надолу,
към по-студените и често по-бедни на кислород слоеве на почвата. При нашия метод ние променяме изцяло играта, като полагаме по-голямата част от стъблото хоризонтално в горния, най-плодороден и топъл слой на почвата, обикновенно първите 10-15 см, ние създаваме гигантска коренова система точно там, където са най-много хранителни вещества, вода и кислород. Растението не трябва да хаби енергия, за да праща корени надълбоко. Вместо това, то развива огромна, плитка, но изключително ефективна мрежа за хранене. Помислете за разликата между пиене на вода с сламка от дъното на чашата и пиене с огромна гъба, която попива от цялата повърхност. Ефектът е поразителен. Растението се установява много по-бързо, расте по-енергично и започва да цъфти и да връзва плодове значително по-рано. То също така е много по-устойчиво на засушаване, тъй като кореновата му система покрива много по-голяма площ, от която да черпи влага. След като нашите растения са в земята и имат своята суперкоренова система, трябва да им осигурим и супер храна. И отново ще се обърнем към природата, а не към химията. Ще ви дам една проста рецепта за домашен японски течен тор, който ще стимулира растежа и плододаването. Ще ви трябват 3 съставки – коприва, бананови кори и яйчени черупки. Напълнете една кофа до половината с прясна, нарязана коприва. Копривата е изключително богата на азот, който е нужен за растежа на листата. Добавете обелките от 3-4 банана, нарязани на ситно. Те са отличен източник на калий, ключов за сладостта и размера на плодовете. Накрая, добавете натрошени на прах черупки от 10 яйца. Те ще осигурят калций, който предпазва доматите от неприятното върхово гниене. Залейте всичко с вода, почти догоре, разбъркайте и покрийте кофата с капак или парче плат. Оставете тази смес да ферментира на слънце за около 1 до 2 седмици, като я разбърквате всеки ден. Да, миризмата няма да е приятна, но резултатът си заслужава. Когато е готова, разреждайте една част от тази течност с 10 части вода и поливайте вашите домати веднъж на всеки 10 дни. Това е всичко, от което се нуждаят за богата и вкусна реколта. Нека си представим резултатите след около месец. Ако поставим едно до друго растение, отгледано по традиционния начин и такова, отгледано по нашия японски метод, разликата ще бъде очевидна. Традиционното растение ще бъде по-високо, може би малко по-източено, с значително по-тънко стъбло. То ще е вложило повече енергия в растеж на височина. Нашето японско растение ще бъде по-ниско, но много по-набито и здраво. Стъблото му ще е дебело почти колкото палец, а листата ще са тъмнозелени и лъскави. Но истинската разлика е невидима под земята. Ако можехме да ги извадим, щяхме да видим, че традиционното растение има един основен, дълбок корен с няколко разклонения. Японското растение, от друга страна, ще има масивна, гъста мрежа от корени, разпростираща се на всички страни. Именно тази разлика в основата води до видимите резултати над земята. Нашето растение вече ще е формирало първите си цветни китки и дори може да има малки завръзи, докато другото тепърва ще започва да мисли за цъфтеж. Тази преднина от няколко седмици до месец се дължи изцяло на интелигентния подход, който сме приложили от самото начало, фокусирайки се върху изграждането на перфектната основа за бъдещ успех. Разбира се, никой метод не е напълно безпроблемен, но японският подход е проектиран да минимизира рисковете. Все пак, нека разгледаме няколко потенциални капана и как да ги избегнем. Един от честите проблеми е прекомерното поливане. Силната коренова система прави растението по-устойчиво, но дори и то не обича мокри крака. Винаги проверявайте почвата преди да поливате. Ако е влажна на няколко сантиметра дълбочина, изчакайте още ден-два. Друг проблем може да възникне, ако пропуснете закаляването. Не се поддавайте на изкушението да засадите растенията директно навън, дори ако времето изглежда хубаво. Шокът може да бъде огромен. Бъдете търпеливи. Трети потенциален проблем е свързан с подхранването. Нашият домашен тор е чудесен, но не прекалявайте.
Подхранването веднъж на 10 до 14 дни е напълно достатъчно. Прекомерното торене, особено с азот, може да доведе до буен растеж на листа за сметка на плодовете. И накрая, бъдете внимателни при хоризонталното засаждане. Уверете се, че върхът на растението е добре извит нагоре и не докосва почвата, за да не загние. Като предвиждате тези малки проблеми, вие си гарантирате гладко и успешно прилагане на метода и се наслаждавате на всичките му предимства, без никакви спънки. И така, приятели, видяхте, че японският метод не е просто някакъв трик, а цялостна философия за отглеждане на растения. Като се фокусираме върху създаването на изключително силна коренова система, още от самото начало, чрез специална подготовка на семената, уникална почвена смес и революционната техника на хоризонтално засаждане, ние даваме на нашите домати несравним старт. Резултатът – по-здрави, по-устойчиви растения, които не страдат от издължаване и най-важното – реколта, която идва с до месец по-рано от тази на всички останали. Забравете за чакането и разочарованието. Време е да вземете нещата в свои ръце и да приложите мъдростта на вековете във вашата собствена градина. Наистина се надявам това видео да ви е било полезно и да ви е вдъхновило да опитате нещо ново. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Ако сте научили нещо ново, не забравяйте да ударите един лайк и да се абонирате за канала, за да не пропускате още градински тайни. А сега имам въпрос към вас. Кой е най-странният или нетрадиционен съвет за градинарство, който някога сте чували или пробвали? Споделете в коментарите отдолу, нямам търпение да прочета вашите истории. До скоро!